И пристигнахме в Керамоти. Ето ни тераската. Ето я спалнята. Много готини цветове, свежи. И отиваме към банята. Калимера! Най-накрая сме в Гърция. Както видяхте, чакахме 2 часа на границата. Нямаше толкова много хора, но просто ставаше бавно, защото тестваха някои от хората. Избирателно, съвсем случайни хора им правеха антигенни тестове. Нас не са ни тествали, но почакахме доста. И сега пристигнахме. Решихме да направим класация на плажовете, които са близо до София, гръцките плажове. Така че тук сме за 2 нощувки и ще обиколим няколко плажа. Надяваме се 5, стига да имаме време. И на края на видеото ще направим класация. Сега обаче отиваме да обядаме, защото и двамата сме гладни. И най-накрая гръцка салата. Гърция! И моето любимо тиро. Тиро кафтели. Ето го и крайния резултат. Беше много вкусно. Първото заведение на плажа, което ще посетим, се казва Paralia Beach Bar и изглежда просто невероятно. Няма абсолютно никой, а там напред заведението изглеждаше страхотно. Първото заведение на плажа, което решихме да посетим, се казва Paralia Beach Bar, защото снимките, които видяхме в интернет, бяха страхотни. И искам да ви кажа, че тези снимки дори не могат да покажат колко хубаво е мястото на живо. Толкова е чисто, подредено, тихо, спокойно. В момента няма хора, може би, защото беше облачно. Той сега е облачно, де. Но пробвахме да седим край водата на първа линия и беше жесток ветрилник. Просто беше невъзможно. Затова реших да проверя навътре как е. И тук е много спокойно, изобщо няма вятър, топличко, приятно, без да напича силно слънце, има готина музичка, поръчахме си и фрапе и ето я моята мечта, фрапе и крачета в пясъка. Хубавото е, че няма вход, само срещу консумация. Ако искате, можете да си поръчате дори само едно фрапе и да останете цял ден на шезлонга. И другото хубаво е, че слънцето се появи, успя да пробие през облаците, така че сега ще се насладим. Супер! Перфектно е просто и така като няма хора е много яко. Идвайте насам! Водата е доста чиста, но е само 22 градуса, затова аз най-вероятно няма да влизам. Но Мартин може и да се възползва. Хай! Посреща ни във водата. Вълната. Тръгваме на разходка по плажа напред да видим какво има и после ще се приберем пеша, защото както изпече слънце е просто страхотно. Стигнахме и до друго заведение тук на плажа на Керамоти, което се казва Coco Beach Bar. Аз съм виждала снимки от тук. Ето го. Това е големия плаж на Керамоти, на който бяхме. Отсреща се вижда Змийския остров, зад него е Тасос. В момента се намираме на края на полуострова, на който се намира Керамоти. И ето там отсреща е пристанището с фериботите, където обядвахме. Някой търси ли си котенца? Малки бебенца, аз си резервирам лова отзад. Общо са 5, нали? Да. Днес изпуснахме хубавия залез, но утре ще дойдем на време, защото просто е епично. И птиците са платени актьори.
Излязохме на вечерна разходка, до сега се мъчихме с един рил, с няколко транзишъна, които просто не можахме да направим и го преработихме малко, но в крайна сметка се получи и сега излязохме да се поразходим. Времето е много хубаво, за щастие се оправи. Мисля, че утре има шанс да има слънце отново и да не вали, да е слънчево. Сега се разхождаме тук, където всъщност хващаме ферибота за Тасос и пишеше някъде, че има стачки на фериботите, но всъщност си работят, отиват натам, връщат се, така че ако това ви притеснява, работят си. Е, все пак да си проверят всеки път. Е, да, разбира се, трябва да се проверява постоянно, защото тя информацията се променя, рестрикциите се променят постоянно, така че трябва нон-стоп преди да тръгнете да проверявате. Рецина тайм! На здраве! На здраве! В момента. Мислехме да не вечеряме, но не можахме да се сдържим. Много ни се доядоха тиквички и си поръчахме с допълнително дзадзики, което даже наченахме. И печен пълнен калмар. Забравих да взема репелент срещу комарите и сега съм цялата наядена. Не знам, това май не съм ви го казвала, обаче когато има комари, всичките са при мен и веднага, в момента в който седна, в момента в който застана, където има комари, започват да ме ядат и стават едни големи, в племен казваме плюски, но мисля, че на другите места не казват така. Пришки. Пришки, може би казват на другите места, да. И сега в момента съм цялата така. Трябваше да вземем спрей, не сме взели, но утре съм с дълги ръкави, дълги крачери, ужас. Да. Да, вие винаги си взимайте, защото е пълно с всякакви боболечки и гадини. В Гърция е така, да. Имайте го предвид. Добро утро. До басейна сме. Ето го и днешното заведение, което ще посетим. Това заведение има две страни. Едната е с барбарони, а другата е с шезлонги. Това са любимия ми тип шезлонги, между другото. Най-удобни са. Днес дойдохме на плажа в Нея Перамос. Тук сме за втори път и миналия път, когато идвахме, беше преди две години. Имаше супер много българи. Даже срещнах последователка, която каза, че тук идват много по-често на плаж, отколкото в България, защото им е много по-близо и много по-удобно. Това, което ни харесва тук, всъщност има доста предимства. Плажа е широк, има супер много заведения, водата е плитка. Хай! Това, което казвах преди да ме прекъсне сервитьорът, който дойде, е, че има много-много места. Дори само в това заведение има супер много шезлонги, от които може да се избира. Но и нататък има други заведения. Ние избрахме Cool Beach Bar. Миналия път също бяхме тук, защото ни беше препоръчано от наши приятели. Водата е плитка, както ви казах. Музиката, която пускате, е много готина и е подходяща за млади хора. Според мен тук е раздвижено. Имаше хора с животни също така, с кученца. И тук шезлонгите, както и на повечето места, които сме били в Гърция, са само срещу консумация. Отново сега си поръчахме фрапе и може да останем, ако искаме, и цял ден. И водата идва безплатно към фрапето. Така беше и на вчерашното заведение. Това е, мисля, че което имам да ви кажа за сега. Има широка пясъчна ивица и водата е зелена. Вижте колко навътре е плитко. Тези хора са прави там. За да разгледате менюто, обаче ви трябва интернет, защото тук няма Wi-Fi. И трябва да имате задължително роуминг, за да можете да разгледате менюто и да си изберете храна и напитки. Поръчахме си два клуб сандвича. По принцип ни се ядеше гирос или совлаки. Тук имаше совлаките, но нямаше добри гарнитури. Не беше направено като порция. И в крайна сметка хапваме това, което между другото е доста вкусно. Every night I'm going on the grid, texting back, I want you, hit you up, I'm on the other side, I miss you, miss you. Този бит бар, мисля, се казваше Пепони, също сме идвали и тук. И може би е заедно с Cool Beach Bar съм двята най-приятни бич клуба, които са на плажа на Нея Перамос. Why in gravity pulling you in closer to me? I first you. But I need.
picture, and you're off my radar now. I've lost you. Много вкусен беше обядът, но нещо слънцето се скри зад един облак и няма добри изгледи. Сетих се, Мартин ми припомни, че тук сме идвали и веднъж само за деня. Дойдохме сутринта и вечерта се прибрахме и тогава също си бяхме прекарали много добре и толкова ни хареса, че всъщност дойдохме след това за една нощувка и спахме тук някъде в близост до нея. Перамос беше около 50 лева нощувката, но беше чудесни условия. И тогава отидохме и на един плаж, който заведението се казваше Пепони. Видях сега там, че фрапето е по 5 евро и имаше отзиви, които не са много. Как беше разходката ти? Супер! Пепонито е пълно, както е 5 евро. Точно за пепонито говорех! Така ли пълно? Не е напълно пълно, ама много по-пълно. Ха! Интересно, тък му щях да кажа, че може би няма толкова много хора заради отзивите, но така ли, че тук е 4,50 евро, там е 5, не е голяма разликата в цените. Да, явно и там има доста хора. Това тук е населеното място на Аперамос, където също има плажове, но те не са добри, за съжаление, така че трябва да се ходи в околността, както ние направихме. Да, тясна е ивицата, докато там където бяхме, аз ви показах, че беше доста широко и приятно. А сега отиваме до нея и Ираклица, където не сме били до момента, но ни е интересно да разберем дали плажа е по-добър там, да разгледаме, да видим и разбира се да ви покажем. Тук паркинга се плаща 2 евро, без значение дали сте за целия ден или за час или за 10 минути, такава е цената. И има, не знам, може би... Това различни заведения ли са според теб? Да. Различни заведения, да, защото и шезлонгите са различни. Там напред беше най-доброто до паркинга, според мен. Но тук между другото мирише на липа. Ето вижте, от тази страна е много яко. Видяхте ли бабулечката? Когато кажете, че искате да отидете до Позитано, но ви кажат, че си имате Позитано у дома. Малко по-мръсно. Но може би не е чак толкова дълбоко, така като гледам. Но пък иначе самата вода не изглежда мръсна, даже напротив, доста е прозрачна и чиста. Когато не се почистват тези стари водорасли от плажа, после се събират мушички, които те изяждат. Така че ако видите такъв плаж, по-добре го избягвайте. Която изяжда. Винаги мен ме ядат всички бобулечки. Защото си много вкусна. Така че се махам от тях, нашето. Ай, мириш лошо обикновено, като гният тия стари фоторазки. Тук няма жива душа. Няма никой. Но това е защото на другите места беше наистина много по-добро. Разликата е много голяма определено. И не виждам защо би дошъл човек тук в момента. Да, ако насякъде друга да е пълно, може би тук е по-евтина и човек би дошъл. Но при сегашната ситуация... Да, при сегашната определено не могат да се сравняват с този, който бяхме преди това, например. Да, въобще с предните места, които сме посещавали тук в района. Добро утро, вчера не излизахме никъде, защото не бяхме гладни вечерта и решихме просто да стоим в стаята и да гледаме европейското по футбол. Мартин гледаше мачове. Сега отново сме на закуска. Днес обаче яйцата имат друг цвят, който не знам дали ни харесва. Но сме решили да се върнем на плажа. Всъщност не сме го решили, в момента обмисляме дали да се върнем отново на плажа, който бяхме първия ден, или да отидем на Пепони, което ви показахме вчера. Също ще ви покажем един нов плаж. И след това тръгваме към България, но по-късно днес ще ви дам повече информация относно влизането в страната и после обратно в България. Имам много информация, така че ще разговорим с вас и накрая, разбира се, ще направим класацията. Аз за малко да забравя за тази класация. Но да, сега първо ще закусваме
някъде в басейна. Маските са задължителни по принцип навън, но не сме видяли нито един човек, който да го спазва, честно казано. И евентуално от 1 юли ще ги махнат и няма да ги има вече, няма да са задължителни навън. Но искам да ви покажа между другото хотела, защото е много приятен. Това коридорчето в нелюбимото с палмите и ето там е басейна. Напускаме хотела и отиваме на плаж. Днес се връщаме на първото заведение, което посетихме, Паралия Бич Бар на Керамоти, защото ни хареса, беше много спокойно, а и ни беше супер близо, така че напуснахме хотела, директно дойдохме тук, ще останем до, може би след като обядваме, ще се преместим след обеда на друг плаж, който забравихме името, но после ще ви го покажа. Желанието за совлаки, не знаехме, че порциите са толкова огромни и поръчахме две. Цената на порцията е 9 евро за тази огромна 1, 2, 3, 4, 5, 6 шишчета. И вижте колко много гарнитури. Сега хапваме и се местим всъщност на друг плаж, който отново ще включим в класацията и след това вече ще си ходим. Имаме още един кратък следобед тук всъщност. Времето изглежда добре между другото днес, така че може да хапнем сладолет, яде ми се от много отдавна. Имаме ли сделка? Имаме, да. Стига да има сладолет на следващия плаж. А, да, но! Добре, започваме тези огромни порции. Вече сме в Офринио и първото нещо, което ще хапнем е сладолет. Cheers! Казва Ласкала. Лакоста. Ох, Ласкала, си мисля за тази. Да, Лакоста. И е време за финалната класация. Но преди това имаме друга важна информация, която да споделим с вас, защото имаше супер много въпроси. Веднага ще му видяхте сторито, че сме в Гърция и всички питахте за влизането, за мерките и рестрикциите. Нещата са динамични, така че на първо място тази информация, която ние ви споделяме днес. Днеска е петък, да. 18 юни, видеото утре може би ще бъде качено да, на 19. На 19. Може да е остаряла, защото постоянно се променят мерките, но ние ще ви кажем към този момент как стоят нещата. В Гърция, аз ще говоря, ако искаш пък ти, ако нещо пропусна. Да, аз ще слушам и да, ще ми кажеш. Да, в Гърция вариантите за влизане в страната са няколко. Единият е да сте вакцинирани и да имате сертификат за вакцинация, който сертификат не трябва да са минали поне 14 дни от втората доза на вакцината. Другият вариант е негативен PCR тест. И третият вариант, който съществува за влизане в страната, това е да имате положителен стар PCR тест или антигенен тест, който да не е по-стар от 9 месеца. Един въпрос, този PCR тест трябва ли някъде, тъй като каза за антигенните, на мен ми сподели, искам да питам дали трябва да се... Не, никъде не трябва този PCR да бъде вкаран, трябва ви просто от лабораторията, където са изследвали самия документ за негативния PCR с подписа и печат от лабораторията. Да, което е много важно да се каже също, при когато отивате да се тествате, че се тествате за пътуване в чужбина, защото трябва да бъде на английски. Имаше въпроси дали трябва да е на английски теста. Да, разбира се, трябва, за да може да се разбира от... На български няма само кой няма да ви разбере. Да. И последната информация, която обаче допреди
2-3 часа, когато последно четох, не беше още официализирана, но по всяка вероятност ще бъде, така че следете, ако ви предстои пътуване в Гърция, и че ще направят възможно да се пътува и с антигенен тест. Който да е на не по-стар от 48 часа. PCR трябва да е не по-стар от 72. 72, а антигенният 48. И отново да се прави в лаборатория, понеже ме питаха хората дали може да се купи от магазина. Трябва да бъде направен от лаборатория. Да. И отново да е на английски. А относно границата, има опашки, като проблема според мен е основния е, че липсва малко по-добра организация на самия граничен пункт. Ние минахме на кулата Промахом. Другото основно е, че което смятам, че е така, много хора не са достатъчно бързи при подготовката на документите. Или, примерно, отиват на гишето, те им казват, че трябва да дадат талона на колата, връщат се до колата, да, 2-3 метра да вземат талона, после ги върнат, защото не минават сертификати, но не са си ги приготвили. Просто всичко, което ви е необходимо, трябва да е приготвено. Минавате първо през българското гише, после минавате през гръцкото. На българското гише ви искат личните карти на всички пътуващи или паспортите в автомобила и талона на автомобила. Колата, да. Трябва да са в вас. Веднага след това е гръцкото гише, там пък ви искат личните карти или паспорт, съответно ако пътувате с тях, или и вече документа, който ви е за вакциниране. Да. Или за PCR тест, или каквото е с документа, който ви освобождава от коронавирус. Така че ако всеки е достатъчно подготвен, нещата ще стават, смятам, по-бързо. Да. Другото, което ни направи впечатление и смятам, че е полезна информация за тези от вас, които гледат влога, е, че опашките при преминаването на границата са или в две, или в три колони. Ние когато бяхме, първо бяха две, после пуснаха и трета. Като в най-лявата колона беше колоната, която вървеше най-бавно, и това е колоната, където тестваха всички наред. Да, абсолютно. От всяка кола имам предвид. Може не от примерно ако 4 човека се возят в колата, да не тестват и 4-мата, но поне един ще бъде тестван. Mm-hmm, да. Така че нашия съвет, доколкото проверих информацията и други са имали сходен опит, избягвайте колоната от най-вляво. Нали, полезно да, за гледащите влога. Да не стане после да... Да, това казваме отличен опит. Не можем да ви го гарантираме. Ако примерно се наредите във втора или трета колона и ви тестват, сега просто такъв ви е късмет. Да. Но ще бъде полезно, ако вие, някой от вас е пътувал, може да сподели долу в коментарите някаква да сподели информация за останалите хора. Своя опит, как е било при него. Да. Друго за границата, ние чакахме 2 часа. Да. Пристигнахме в 8.40 бяхме на границата, минахме 10.40. Да. Точно 2 часа чакахме. Някой познат беше споделил, че по-рано сутринта, 4-5 часа е по... Да, също от мои опит и нещата, които съм чел и гледал, колкото по-рано сте на границата, толкова по-добре за вас. Толкова по-малко хора ще има. Като ние минахме през делничен ден, уикенда, разбира се, петък, събота са най-натоварените дни и съответно чакането са още повече. Да. Но може да минете през нощта. Друго интересно и важно, в Гърция има вечерен час, който е от 1.30 до 5. Този вечерен час обаче не ви засяга, ако примерно влезете в Гърция в 2 часа през нощта и трябва да стигнете до мястото, където ще се настаните. Но примерно ако хотела ви е в Керамоти, примерно. Да, в Керамоти, а пък ви спре полиция в Солун през нощта, няма да имате оправдание какво правите в Солун в 2 часа през нощта, при положение, че сте влязли в Гърция в 12 и вместо да тръгнете към Кюроти сте се озвали в Солун. Да. И друго, което пропуснахме, за да влезете в Гърция, ви трябва още едно нещо, което също го проверяват на границата и ще ви го искат от гръцката страна на пункта. Това е PLF форма, която се попълва онлайн в гръцки сайт. И също имаше час, трябва да бъде направено преди 12 часа. Да, примерно не можете
сегашната ситуация не може да решите да пътувате от Гърция, примерно. Събуждате се и казвате, ако лошо е времето в България, ще тръгнем на плаж в Гърция. Просто това няма как да стане в сегашната ситуация. Трябва да планирате пътуването си най-рано един ден преди тръгването. Защото формата не може да бъде заявена за същия ден. Трябва да я заявите най-рано от предния. Иначе, ако ви тестват на границата, тестват с бързи и антигенни тестове и в рамките на 5 минути резултатите излизат. Много бързо. Да, ако ви е положителен, ви поставят под карантина или по ваше желание давате адрес, в който ще карате карантината в Гърция или просто се връщате обратно в България. Това беше доста обстойна информация, но вярвам полезна. Сега е време и да направим класация на плажовете, които посетихме. Да, като това са нашите топ 5 най-близки плажа до България. Като България не визираме цяла България, защото ако живеете в Свиленград, класата ще е под друга форма. Визираме София и Югозападна България. Да. Който изгледал влога до този момент, той ще знае кои плажове сме се посетили. Да, може и да си е направил за него класация, така че ще бъде интересно вие да споделите дали по същия начин си ги подреждате според това, което ние споделихме за плажовете. Първо да кажем номер 5. Номер 5 е плажа, покрай който само минахме всъщност. Това е... Но който сме го виждали от предни пътувания. Да. Просто сега само минахме и не можахме да ви покажем самия плаж, само го видяхте от колата. Това е плажа на Неа Перамус. Да, като го визираме, плажа на Неа Перамус в самият град Неа Перамус, защото около Неа Перамус има и други плажове. По-късно в нашата класация е и най-хубавият плаж около Неа Перамус, но той се води под друго име и заради това сме го отделили като самостоятелен плаж. То поставяме плажа на Неа Перамус на последно място. Тясна плажна ивица, мръсно поне на мен ми се струва, леко занемарени заведения и бич барове и цялата обстановка и цялостната атмосфера, въобще не може да се мери просто с другите места. Не е така приятно като на другите места. Точно така. Същите доводи поне са за мен е и за четвъртото място, което е Нея Ираклица. Все пак смятам, че е доста по-добре от самия плаж в Неа Перамус. Да. Макар че са сходни, двата плажа се намират в самото населено място. Малко по-широка е ивицата в Нея Ираклица. Водата ми се струва една идея по-чиста. Самият плаж като пясъчна ивица, леко занемарен и не беше поддържам. Беше мръсен пяс, там около пясъка, около водата и също така в другата част, където са заведенията, също имаше много нахвърляни боклуци. Трето място е този плаж тук, който всъщност е много приятен, но просто трябва да ги класираме по някакъв начин. Да, това е плажа на Офриньо. Много приятен плаж, между другото. Много хубаво и място с дълга плажна ивица. 17-18 км е плажната ивица, нещо от сорта. Супер е, но пък е по-тясно. Но е по-тясна, да. И тук отзад е пътя, където минават постоянно коли, така че не е толкова спокойно и не сте чувствате така уединени. Или... То не е точно уединени. За почивка, но... да. По-шумно е. Да. За почивка второто и първото място са по-добри. Иначе пък има много богат избор от заведения. И също така водата е много плитка, което означава, че може би е и по-топличка тук. Да. Което за мен лично е важно. И друг плюс, който ми харесва, това е от нашата проверка, най-близкият плаж от София, от Югозападна България. Да. Тук той е малко по-нататък, но все пак искам да го вметна, че има един плаж, който е до мястото Ставрус и когато сме пътували за Халкидики, минавахме оттам и ми направи страхотно впечатление. Беше толкова чисто подредено, хубаво, ако някой от вас е ходил, много ще се радвам да сподели информация, защото много ми хареса и от тогава искам да отидем, обаче все не сме ходили натам. Да, там е и Еспровалта, Ставрус и Еспровалта мисля, че са едно до друго и също знам, да, че са хубави като плажове. Но от това, което съм чел, тези места са по-посещавани от колкото другите. Да, а Ставрус имаше и къмпинг също. Да, Ставрус и Еспровалта са много известни места за хората с каравани и кемпери. Mm-hmm, да, и хората, беше, които обичат къмпинга. Сетих се за още един плюс на плажа на Офриньо. Хубавата гледка отново, която имаме, както и имаме и на плажовете на първа и втора позиция. Вижда се
част от Халкидики и подхода към самият полуостров и Атон. Второ място за мен е плажът, който бяхме, който е близо до Нея Перамус, забравих името, а нещо с А беше. Амулофи. Амулофи, точно така. Близо до Амалфи, но не точно. Да. Така, първоначално си мислех, че той ще ми е на първо място, между другото. Обаче сега посетихме нов плаж, който ми хареса повече и затова поставям него на второ място. Иначе удобствата и условията са чудесни според мен там. Да, а то така или иначе останах само два плажа, може да споменем и другия. На първо място аз бих поставил Амулофи, а на второ място Керамоти. Може би на Амулофи по-ми харесва това, че има голям избор от заведения, красивата гледка също, която има и на нея, и на Амулофи. На мен много ми хареса на Керамоти гледката, да. Но като че ли на броя на качествени заведения и на бич барове на Амулофи е по-голям, отколкото на Керамоти. Да, съгласна. На Керамоти видяхме само впечатлени практически, макар да не обиколихме целия плаж, но обиколихме немалка част от него, впечатлени само Паралия. Бич бара Паралия, където е наистина много-много приятно. Много приятно, но това, което ми хареса е, че беше наистина много широка плажната ивица. Имаше много голяма част, на която можете да отидете дори и да не сте на този бич бар и да си разпънете хавлията, ако не сте фенове на тези така толкова насъбрани шезлонги на едно място. Имаше тази възможност. Гледката... Много ми хареса гледката и водата също изглеждаше чиста. Аз не съм влизала, не знам дали е топла, но затова го поставям на първо място, защото беше широка плажната ивица и това заведение много ми хареса. Да, при мен колебанието е сериозно. Спокойно би ги поставил и двата на първо място, да си делят първо място. Защото си имат някои плюсове и минуси. На Керамоти е по-уединено, по-приятно за почивка, докато на Амулофи има много бич барове за всеки, за всеки вкус, но е по-търпана. Да, има повече хора, музиката е по-силна, по-парти стил, е така повече за млади. За млади хора, да, и е по-скъп. Да. Поне на хубавите бич барове, които на нас ни допадат, са по-скъпи, отколкото на Керамоти. На Керамоти видях, понеже може да е важно за някой от вас, че не се допускат домашни любимци, докато беше обратното на Амулофи. Да, на Амулофи. Дори да ви направят проблем в някой от бич баровете, отивате на друг и готово. Той на Керамоти ще отидете в друг, но разликата между този, който сте избрали Паралия, в случая, ако сте избрали Паралия, и другия може би била драстична. Да, със сигурност. Иначе видяхме и нудисти. Очевидно на Керамоти има една част от плажа, която става и за нудисти. Да. Ако сте фенове на голотата, да. Може да... Фенове на голотата. Да, да го посетите този плаж. Имаме ли друга информация? Май не? Не, но вие ако имате друга полезна информация, която би била полезна и за останалите, които гледат влога и четат коментарите, напишете като коментар вашия топ 5 на най-близките плажове до Югозападна България. А дори да не живеете в Югозападна България или в София, а живеете в Варна, Бургас, Хасково или някое друго населено място, напишете вашите идеи за най-близки плажове до България, където всеки един българин може да отиде и да... Вярвам, ще бъде полезно за всеки един, който чете тези коментари. И се надяваме и ние да сме били полезни с това видео. И напишете, ако имате идеи за други класации, които да правим, може да го направим като рубрика в канала и да споделяме и други местенца, които са да класираме. И ще направим още едно включване, за да ви дадем информация как е преминало преминаването на българската граница с Гърция. За да се върнем в България, има няколко варианта. Сертификат за вакцинация, негативен PCR тест. Мисля, че вече може и в България да се влиза с стар положителен тест. И другия вариант е негативен антигенен тест. Mm-hmm. Тези от вас, които се интересуват как пътуваме толкова често, Просто се вакцинирахме. Личен избор, всеки си преценява, но ние решихме да се вакцинираме и това ни спестява част от проблемите при
преминаването на границите и също така... И се чувстваме по-спокойни. Чувстваме се по-спокойни, че няма да се заразим с вируса и не на последно място ни спестява финансов ресурс, защото тестовете са сериозен разход. България за първо издаваше сертификати, които бяха националните ни сертификати за вакцинация, които, доколкото съм запознат, ще бъдат валидни до края на юни. А от 1 юли в целия Европейски съюз ще бъдат валидни в цялата европейска общност европейските сертификати за вакцинация. Който си е извадил сертификат за вакцинация българския, след това може да влезе на сайта his.bg и да си извади европейския. Mm-hmm. Мисля, че това за сега е цялата информация, която имаме да споделим с вас, но не приключваме влога, защото ще ви споделим как е преминало прибирането ни в България. Да. И сме на границата. Не изглежда да има много коли. Минахме за 15-20 минутки, бързо и уредено беше, само с сертификатите и документите. Имаше гръцко гише и веднага след това българско, така че ставаше бързо по този начин. Сега пътуваме към София, прибираме се и се надяваме, че сме били полезни за вас с това видео. И очакваме вашите топ 5 плажа, нали? Да. Чао от нас! Пишете долу, чао! Чао!